Zombie apocalypse. И здравейте хора, това съм Мъзбен 159 и днес ще играем Майнкрафт поредица без диаманти най-горси. Но имаме право да взимаме диаманти от други острови. И както виждате, в момента са убили яйцето на Грей и Грей вече ги няма на картата. Които? Моля, загради яйцето. Да, наистина, добра знайка. И тази игра има право само да вземем диаманти от другите острови, а не да ходим на мит. На мит има право хора само когато станем 2 в 2 или 2 в 1. Но ние тази поредица ще играем само руш. И чакаме да ни дойдат сериите. Имаме 24 победи само от Ръш и че доста повече имаме в плейпикането и то ще бъде с линк в описанието, но този сервер е по-бърз, защото няма толкова хакери и не лагва. Затова Бока си е по-добър, но плейпика има малко повече хора, защото има опти егларс, опти ще глас. Skywars. Why? Дори няма пътка, има хакери, които флай идват на твоето лице, не падат на пънч. Това е антикнъбък хак. И ето, както видите, в момента ришкат пинк. Добре. Ние побеждаваме с Контол много по-добри играчи от нас, но ние все пак играем на скайп, а тези ни играят на скайп и не се разбира въобще. За мен не може да е по-добър ютубър от нас, защото това не е първи клип, но това не значи нищо. Ние имаме доста килове в този сервер и ето станахме ние, сме лайв, ред и бу. Който какво ще кажеш да ходим да рушнем на бу? Хайде. Добре, ако нямаш по-шъл как си имам. Окей, аз мисля вече да тръгвам да строя. И тук ако паднете да знаете, че има такава система, в която после им връщат кредити. И тук на всеки хората, които не знаят, тези кредити вършат много голяма работа за всичко. Примерно за китове, които ще помогнат доста. Ето трудната игра най-главно вече играем. Ще бъде с моят кит, аз имам 2, не знам за който, мисля, че той имаше. Да, Девчо го убил, този е българин и Хакерчо БГ е българин, но мисля, че няма да имат никаква опасност и мисля, че ще ги убия, защото ние сме по-добри играчи от теб. Почва да строим нагоре да го изненадаме. Ти оттам го изненадаш. Аз се връщам на нашия остров. Да, защото ред са българи, мръгват доста и видя, че ти ръж като пинка. И после Денка искам като се завръщаш, да свършиш пътя, защото знаем колко опасно да имаш път от митето. Ти бу екер медиш. Хайкер, човек. Ти защо трябва да отгоре? Отдоле беше... Да, идва. Видях го и сега ще има елиминиране. Добре, много бързо строя това! Пази яйцето! Мисля, че няма да го спасим този път, Денис. Убиваме!
Не, дейка, яйцето ни замина. Пази яйцето, пази яйцето. Няма, брат, яйцето ни замина. Его. Убим ме. Ето го този тъпанар, хакерчо. Това не е хакерчо, това е Жулин, той се върти, ако видите хора, той се върти и ни бие. И сега няма къде избяга, аз съм да пада. Брат, аз го... брат, ръжката ми през пинка. Дай през пинк ни ръжката. Купувай броя ден. Не. В момента и ръжката е през пинк. И тази игра мисля, че няма спечелиме. Не, ще спечелиме, сигурен съм. Само ни трябва брони и мечове. Дейка ти се хвани с Соня, а аз се фащам с тея там бакуци. Купувам само брони ще бъде. Аз си купих. И Дейка бързо отиваме да ги биеме. Защото мисля, че след малко ще има... Ето ги! Ето ги! Хакерчо, бегай хак! Наистина. Ти какво меле само става тук? Кажете ми. Девчо, просто Девчо и хакерчо. Аз убих един. Не, убих Девчо, убих това. Да, бегай. Не знам аз. Бутай ги, да, аз пробвам да ги сбутам. Аз ще пробвам да ги сбутам. Аз не го любим, бе. Убиха ми мене. И сори хора, но тези наистина бяха хакове. Не са подплащали имената си и така. Просто, но ние сега мисля да изиграем инструментали. И в този клип мисля, че ще ни е първи и мисля да го направим нещо като стрим, нали да ни? Ела тук и... Не. Може малко по-късно влезниме този тук тойс, но не дава. Please wait before kicking again. Тук има тойс. Има инструментал. Влизай. И влизаме в Team 1. Диамантите ще са срещу нас. И този мап просто хора ни върви най-много. На този мап имам доста победи, ако искате вижте ми моите килове. Вземи стол направо като тръгнем да играем яйцето. Аз изимам кит, то се активира направо доле Iron генератора. Аз ще го активирам, аз ще играя, аз ще фармя на гол. И мисля, че тази игра пичове и други полове. Тази игра ще бъде с диаманти, защото тази игра без диаманти, ако си рип и няма никакви шанс без диаманти. И аз имам мръжа доста. И и фанах фарми на диамантите, не на диаманти, на голда. Чакай. Това не е само такова. Аз хора говоря перфектно английски и сега ще му пиша на този да фарми диаманти. Farming gold. Ще фарми майната, това ще му има майката. Извинявам се за моята думи, но се налагаше. Толга, дели е тетка скит? Той фарми, ето, фарми. Нищо, пак става. Аз съм си взел за едно голд ми трябва и вече ще има един блок. Мисля направя като един малко тактиката, която му направя минала си клип. Ще си купи един Iron Chestplate, не Iron Ridge Chestplate. Ще си купя малко ледър. Искаш ли ледър Chestplate? Защото аз бе искам си купих, аз имам Ridge вече. И ще ги подплашвам, защото са слаби на PvP сравнение с мен, ако не са хакери. Защото аз съм вече админ в един от най-известните български сървъри HMC
И там съм админ, който иска да влиза и ми се сабскрайбне, мисля да го направя VIP, ако си заслужи и съберем 6000 сабскрайбера или малко повече, ще направя специална